И какво става, хора? Аз съм Десакрес и днес тегля томболата в Energot PvP. 14 човека са се записали за нея. И... да. Сега... ето, тук 14 записали се човека. Водещи коментари. Най-новите. Така. Сега зарежда. Добре. Ето. Добре. Сега ще го изтеглим. Ще има двама. Даже не, трима. Двама резерви. И така. И това е номер 9. 1, 2, 3, 7, 8. Честито The Best Pro Gamer Pro BG. Ти си печелившия. Само да провериме дали си харесал клипа и се абонирал за мен. Така, сега ще видим. Така, за сега не виждам нищо включено с мен. Да, ето, честито пич. Ти печелиш томболата. Сега ще изтегля и резервите. Generate номер 9. What the fuck? Номер 7. Това е... малко ми забива. Демек, това е... ти си колко тъма. Ти си резерва. И другия, който е резерва, е номер 12. 3, 4, 5. Вече ми забива 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Данито някакъв си. Данито 95 BG. Извиняй. Ти си третата резерва. Така. Сега за победителят относно. Аз ще влезна през Никаляк 7-4, тъй като той е на един приятел. Обаче мен, не знам защо, но за ме баннали. И да. Така. Баннаха ме, не знам защо. До 27. Но, обаче аз ще влезна през този ник и ще ти дам нещата. Сега ще пиша на лично в YouTube. И така. Добре, пич. Да. Надявам се да отговориш. Значи, днес сме 23-ти, имаш време да отговориш до 24-ти. И да. Да. Добре, хора. Аз ще му пиша. Да, тук се абонира за мен. АФК ТВ, браво. И да. Само че. Добре. Сега ще му го напишем. Ти си победителят. Победителя от томболата. Седми, 9 2014 година. Защо не мога да намеря гато? И да. Пращам му го. И точно така. Добре, хора. Това бях аз. И теглим победителите. Да. Надявам се клипът да ви харесал. Честито отново на победителят. И... да. До скоро.